Съжалявам, че ще почна с най-големия битовизъм на Земята, но в момента това го записвам сигурно за трети път, понеже няколко пъти без да искам се изтрих шъния звук от брошката, която вече използвам. Така че ако изглеждам леко натегнат, извинявайте. Този клип е господарски репост, има голяма вероятност да вече сте го гледали, но пък тук ще имате уникалния шанс да го изгледате и за втори път. Предлагам между другото така, тениски, моят труд, твоят кеф. Това е много приятен начин да подкрепите творчеството ми по някакъв начин, даже на тениската отзад пише моят труд, твоя кеф. Ей, тук много газарско направо. Както и кълъв и моят труд, твоя кеф. Общо взето много облъчен звуча, ама какво да правим? Приятно гледане, приятели, благодаря ви за търпението и позитивната енергия към мен. Скъпи съотечественици. Много е важно човек да се информира за всички чуждици, които навлизат в родната реч. Думи като trendsetter, opinion maker, involвирам, канцелирам. Думи, които баба ти на селото, ма само тях я използвала, ти казвам докато копа. Тези чуждици въобще не са превзети, не. Аз обаче искам да отдам почет на друга категория български думи и друга категория български красоти – жаргоните. Списъкът е огромен, аз реших да се раздробя в сайта bgjargon.com и реших да ви представя най-благите, най-нужните, най-нашите. От руйни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива, както е казал дядо Вазов. Предварително се извинявам на аудиторията си за един хумор на ръба на простотията, за един език на ръба на общоприетото. Извинявам се също на Гого Лозанов, ако случайно си пада по влогъри, говорещи на диалект и следи такива. Няма съмнение, няма съмнение. Пичове, обобщавам моите любими жаргони, започващи с буквичките А, Б, В, Г и Д, защото наистина има мегдан за много клипове по тази тема, може да стане една хубава поредица. И междувременно последвайте ме в социалните мрежи, за да се информирате за всички абсолютни глупости около мен. Сленгизмите на тема секс крият в себе си най-интимната частичка на езика на Вапцаров, Яворов и Дебелянов. Адамов сок! Малко ми е неудобно да ви кажа всъщност какво значи това, но бих ви дал два примера. Искаш ли да те почерпя с един? Прииграй го. Искаш ли да те почерпя с един? Адамов сок. Дамата много бързо лочи Адамов сок. Ето сокът може да е протокалов, ябълков, сок от бъз, широко понятие. Анадолска тройка. Тук отново ще премълча и просто оставям тази снимка тук. За мое огромно съжаление, в света на телевизията и шоу бизнеса много хора достигат до така наречените групови анадолски тройки и аз с моите не анадолски, по-скоро традиционни предпочитания някак си оставам в бекграунда, малко като малцинство се чувствам. Женчо. В света на достигането на върховно удоволствие самостоятелно, мъжете обичат да зарадват своя бимборошевият с голямата вена и едното око, като бият месото и бичуват делфина. Това е само ако не са достигнали до бибитка или не са улабили жилата. Вътрешно присъщо е желанието на мъжа да дармони. Много често обаче се случва мъжете да са от полза на жени, които пък имат пая жени, не в килера. В този случай мъжът се притича на помощ, като ги обира. Голям шанс има жената да бъде много впечатлена от това, т.е. мъжът да се е представил до толкова добре, че жената дори да се вчепетли. А днешно време има толкова невчепетлени жени. Барман, я дай два бързи шота, Адамов сок за мен и теб. Удри. Хайде, няма нужда. Раздел обиди. Тук отново ще чуя на ум звука на сух зрител, който си казва как мога да си позволявам да говоря такива неща и да имам такъв език. Българи. Леките жени според освободената реч на нашия мъдър народ са бръмти. Грозните жени са батали. Или както е казано в нашия речник, си спращява мутра или крива глава. Ще се опитам да не съм тотален амсалак и да ви дам няколко по-сериозни изрази. Баба ти от Каспичан. Това е твоята несъществуваща и в същото време невярваща баба. Значи хем тя е имагинерна, хем обаче пък и не може да ти повярва на тъпотиите. Пример. Кой ще подпомогне малкия и среден бизнес, когато падне карантината? Отговор. Баба ти от Каспичан. Каспичанци, вашите баби обаче носят своята тежест и свежест. И баба ти от Каспичан само да не се бърка с баба Гуси. Визуализация на баба Гуси, моля. Газоръг. Ръцете на индивида са в неговото седалище. Идва да покаже за индивида, че е изключително несръчен. Добър пример за газоръг и хора са хората, които ремонтираха графа. Идват и две определения от не до там светлото соцминало. Бай Благой от Софстрой. Название за просто някой от улицата или аз както обичам да го казвам, филанкишията. Пример. Графа беше ремонтиран от Бай Благой от Софстрой. Балкан турист пък е човек, който се държи като седалище,
и не му пука за околните. Пример, хората допуснали ремонта на графа са балкан туристи и затова вече паветата са взели дали. Гърди мъжки, пълни с въшки. Израз омаловажаваш значимостта на индивид от мъжки пол. 11 примера давам веднага. И понеже простотията до тук е твърде малко, решавам да сложа един африканец, който е научил явно доста думички от bgjargon.com, така за вкус. Няма пари, няма водка, няма мастик, мастика, няма пи***ка. На ти го на чу камча на гес. Ти го на чу камфа пи***ка. А съм бога човичи. Бия чикин тарен. Та ч***ма пи***ка тамайна рошова. Пи***ка рошова. Пи***ка рошова. Калаконджу. На ти го на ханка. Истински творец на своята съдба. Категория наркотици. Тук жаргоните придобиват нова форма. Амфетико Мадрид. Жаргонът няма общо с Атлетико Мадрид. По-скоро има общо с едничката радост на крайните футболни фенове у нас, които често назовават деструктивната енергия, която имат и им е вътрешно присъща, с гръмкото название любов към отбора. Няма да бъда на разположение за дербито с ЦСКА. Пропадна един фен в тунела, след като щупи плексигласа. Не е това. Ние не се фърляме, ние се биеме с песници, ние сме мъжкари. Гял към бяло. Най-често е за щяло и нещяло. Да, това освен на текст на Криско от Зората, на неговото културно наследство е всъщност... чуйте текста и мисля, че ще ви стане ясно напълно. Гял към бяло, гял към бяло, за щяло и нещяло, кокъв дясно, кокъв ляво, само бяло, гял към здраво. Бианка Панова от италиански Бианко Бяло, и тук обаче не става дума за бианкочелестите от Лацио или бианконерите от Ювентус. Нито за голямата ни състезателка по свободна гимнастика Бианка Панова. Става дума за кока, брато. Тук що пак се сетих за песен на Криско? Не знам. Там стои и бялото сладко, като израз. Тук обаче вече не знам, ако някой употреби Бианка Панова на бяло сладко, работата според мен ще е абсолютно пълен мармалад. За любителите на другия цвят, зеления прилягат доста изразите. Да се видим за 5 минути, което буквално значи дай ми една марихуанка за 5 лева, демек 4 грам, за да може дечицата мънички, сладички, спокойно да си... Бохът. Влизам в матрицата, бате. Тук матрицата може да се създаде от широк набор от елементи от Менделеевата таблица. Следва обаче период на полуразпад на личностния изотоп. Вие на какъв етап сте сега? Аз съм на особен етап. Това са 4 мастики примерно. Това е етапа, да. Как започва вашия етап? Започва с първата. Раздел метафори и метоними. Да, и за дребнавите, които търсят винаги логика в смешката или пък да я обясня, ще кажа, че има и много не метафори и не метоними. Българинът описа своето безразличие с болки в една определена зона. Боли ме фара, боли ме сайдера, боли ме шмайзера. Има и кратка абревиатурна форма БХ, като Х не е за хляб, както изразът не значи боли ме хернията. Както се сещате обаче, шмайзери и фарове по човешкото тяло няма. Какво ли има предвид лирическия герой, когато употреби такъв израз? Това е въпроса. That is the question. Както е казал джентълменът Хамлет. Да изстрелям торпедото. Човек по принцип торпедо няма и стрелва се нещо друго. Какво е това нещо? Питайте някой торпедист. Бой на негри в тъмна нощ. Знаете, че се използва за неясна ситуация, защото цветнокожите в цветнокожата нощ не се разпознават. Черно, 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 черно. Но това е чист расизъм. Защо не е бой на шведи в бяла нощ? Защо не е бой на руси в бяла нощ? Ако най-на север се сдърпа някой с някого, със сигурност няма да ги различаваш на дневна светлина. Ама не, цветнокожата нощ ви е виновна, разбира се. Сполучлив израз на ще черпя следващия път е в мене е кръчмата. То по принцип кръчмата си е в нас дори и да не черпим де. До тук всичко е пълна динковщина, затова бързам да приключвам. Превод, правя глупости, действам на своя глава. Джинко, ти на твоя израз ли си кръстеният човек? Ей, умен, извлас, извъзможности и го слушам. Завършвам с най-искреният български израз, който много добре си спомням, че като бяхме деца си го използвахме веднага след оригване. Да живее културата! Момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Да живее културата! Огън от любов. Да живее културата!
да живее културата. Това бяха най-основополагащите сленгизми и вулгаризми в българския език. Приятеле, от буквичката А до буквичката Д. Както казах, Мегдан за поредица има, защото докато стигнем до буквичката Я, ще сме превъзпитали абсолютно цялата уеб аудитория. И хейтерските коментари отдолу ще бъдат цветни, оригинални, остроумни и сполучливи. Последвайте ме в социалните мрежи, за да сте винаги актуални с всички вулгаризми в моя живот. Цъкнете един subscribe за канала ми, за да бъда стимулиран да продължа да се трудя за вас. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ариам салаци. Стефане!